Добър ден, уважаеми колеги. Уважаеми господин министър-председател на Република България Бойко Борисов. Гледам в залата и мисля, че ако бяхме провеждали форума за газ, броя на хората тук беше тук принципно друго. А тук всичко е препълнено почти до последния стол. Това означава само едно. Между Русия и България има туризм. При това той е на доста добро ниво. Преди да говоря за туризма, искам още веднъж да благодаря колегата ми за топло посрещане, което беше оказано на руската делегация. Много време прекарахме заедно, обсъждахме различни въпроси за високо ниво на организация на събитията ни. Тези, които се занимават с туризма, много добре го разбират. Най-важното е да приемеш гостите, да организираш трафика, продвижването им, интересно прекарване на времето. Също така искам да кажа, че наистина лично за мен това не е първата визита в България и винаги идвам тук с голямо удоволствие. Така беше преди 11 години и сега е също. Няма да повтарям банални неща, колко близко са свързани нашите народи, какви исторически събития наистина определят характера на отношенията между нашите хора, какво се състои интерес към културата, традициите. Това всичко е разбираемо. Това е обща черта, която наистина определя развитието на страните ни. От друга страна, това гостоприемство, основата му е културните традиции. Ако го нямаше, най-вероятно голямо количество на гражданите ни, на туристите ни, тук нямаше да присъстват тук. Наистина тази особена атмосфера, топлина, с която посрещат на гостите ни тук, това е фирменен знак, бранд на българска туристическа отрасъл. Има интересни неща, ще ги кажа, които може би вие знаете, а някои от тях може да не знаете. Това, че около 500 000 руски туристи всяка година идват в България, това е известно на всички. Значителната част от тези гости, гражданите на нашата страна, имат недвижими имоти на крайбрежието, според различни оценки, до 300 000. Разбира се, туристите ги привлича перфектен климат, добра туристическа инфраструктура срещу разумни пари, и хотели, и плажове. Сигурност, която също за туризма е много важна черта. С една дума, тук са зададени всички условия за добра, пълноценна почивка, включително с деца. Сега за много от присъстващите ще бъде неочаквана информация. Българи също ходят за почивка в Русия. Те не са толкова много, но идват. Общият туристически поток в Русия расте, както ми написаха тук в документа, през последните 5 години той нараства с 1,5 пъти. По-нататък също неочаквана информация за мен. До 56 милиона души. Тук можем да сложим точка. Така или иначе, тази цифра е малко по-скромна, тя е около 50 хиляди, но така или иначе, значителна част от присъстващите тук наистина разбират, че и в Русия има какво да предложи. Това е опит от големи събития, Олимпиадата, световното по футбол.
Има традиционни места, където идват гости. Им предвид не само столица на Москва, Санкт-Петербург, Сочи, но и много места, където природата е доста дива и където може да получите незабравими впечатления. Заради това се стараем да работим в тази насока, да открием за нашите български приятели и по принцип за всички, които се интересуват от Русия, цялата ни страна. Няма да споменавам всички региони, защото всеки от тях е особенен и интересен. Разбира се, че сега най-важното е за нас е да отделим отделно внимание на нивото на сервиз, защото на някои места той е много висок, което нямахме неотдавно, а на някои места още не е толкова добър. Стараем се да се ориентираме към световната практика на историята за успех в тази сфера. Поради това трябва да модернизираме съществуваща инфраструктура, която трябва за туристи. Тук са важни появяване за нови маршрути, които сега почват да стават популярни и с изграждане на нови хотели, което трябва задължително да го правим. Между друго, неотдавна, преди една седмица, аз подписах специално решение на правителството на нашата страна за това, че на всички хотели да бъдат присвоени звезди. Това ще правим крачка по крачка, постепенно. Но това задължително трябва да бъде направено, за да гарантираме на туристите необходимо ниво на сервис, за да тези звезди по възможност да отговарят на реалния сервис, а не бъдат преувеличени. Държавната поддержка получават и туристически кластери, различни инфраструктурни обекти, къмпинги, кафенета и така нататък. Кое друго аз смятам за важно вие да чуете от мен точно на този форум? Не сега реализираме доста голям проект, който се казва Международна кооперация и износ. Той предвижда работа за улесняване на визови режим за туристи от различни страни. Най-сън трябва да се занимаваме с това. Това е сложна задача. И ако говорим, например, за туристически обмен с Европейския съюз, в един момент ние бяхме този път, но след това, след известни причини, всичко това се забави и никакви забележителни резултати не постигнахме. Но мисля, че ако говорим за нормално туристическо общуване, то разбира се без визи, без нормални начини за влизане и излизане, включително електронни визи, няма как да го направим. И тук ние, например, в Русия готови сме за най-модерни видове на визови решения. Има такава насока като екологичен туризъм. Има го и при вас, има го и при нас тук. Ако говорим за Русия, страната ни е на първо място според площа на резервации и национални паркове. В този смисъл територията ни е много голяма, природата богата не е надарила, затова ще направим всичко, за да колкото може повече хора да успеят да се запознаят с тези хубави места, да видят това със собствените си очи, разбира се, без да нанасят щети на самата природа. Има важен туризъм за българските ни партньори и за нас също, най-вече отчитайки близостта на културата. Това е историческият туризъм и в този смисъл това също е много важна насока, с която трябва да се занимаваме. Вчера по време на вечерята ние с моя колега, министър-председател на България Бойко Борисов, обсъждахме някои въпроси, които директно се отнасят до днешната ни среща. Аз имам предвид комуникация между градовете ни, между морски пристанища. Това наистина е много важна насока.
Особено в условията, когато съседите не спят и с удоволствие се развиват такива комуникации. При това имам предвид всички механизми и морски превози, и разбира се авиационни. Но този, който тук ще работи по-нестандартно, ще бъде способен да получи по-добри условия и повече туристи. Мисля, че задължително трябва да се захванам с това, за да туристическия поток между нашите страни да бъде по-интензивен. Аз знам, че представители на България планират да дойдат в Москва за международната туристическа изложба Интурмаркет, която ще се състои след броени дни. Убеден съм, че ще прекарате добре там, ще поискате да се върнете пак. Смятам, че във всяка сфера на съвременната икономика туризъм е точно икономическа насока. Това е вид на бизнес. Сега се откриват особени възможности и задачата ни е да се придържам към максимално нестандартни подходи. Всеки, който ще може да предложи интересен туристически продукт, ще спечели, разбира се. Пожелавам на всички интересна работа и пожелавам да постигнете тези цифри в 50 милиона, което аз току-що прочетох. Уважаеми колега, уважаеми министри, скъпи синдикати, работодатели, кметове и всички, които сте дошли на този форум. В условията на санкции, в условията на изключително голямо напрежение между многополюсния вече свят, ние успяваме с колегата Медведев да поддържаме едни доста добри, прагматични работни отношения. Не бива пак да се делиме като нация на русофили, русофоби. Нека си гледаме нашите прагматични, важни български интереси. Снощи с огромно задоволство го видях и не знам дали знаете, колегата е любител фотограф, носи негов апарат и се снима това, което го впечатли. И при тракийското съкровище, при най-старото обработено злато, и дете се вика, възкликна ми още Китай, не имал писменост това. И имаме действително изключително добри неща, които да предложим в сферата на културния туризъм, историческия туризъм, религиозния туризъм, ако щете. Стотици милиони държавата вложи в църкви, манастири, джамии, ако искате, където да могат хората да го видят, които посещават България. Въпреки, повтарям, изключително трудните международни отношения, ние винаги успявахме да запазим един нормален, добър тон, който да може да дава възможност там, където особено не попадат санкциите с цялата си гилотина, както колегата каза, максимално добре да развиваме отношенията си. В 59 града имаме изнесени центрове за издаване на визи от 1 февруари. Максимално да се улеснат туристите. Снощи кмета на Бургас с колегата Медведев говорихме за ферибота Бургас-Новоросийск. Защото близо 500 хиляди, освен туристи, които надвишават 500 хиляди, имат други пък, които имат жилища в България. И един подобен ферибот ще им дава възможност да идват с автомобилите си, да си карат по къщи на кощет и обратно. Би улеснил доста туризма. Конкуренцията, действително, в този сектор е... нека да използвам по-дипломатичен израз, даже коварна на моменти.
Това, което обсъждаме с министра на туризма, с Сдружение на общините и според мен можем да го направим, за да удържиме на конкуренцията на Турция, на Гърция, които дотират чартерите за съорганизирани туристи, да направите една сметка точна, тези, повтарям, които са организирани туристи, за да можем да подпомогнем бранша. Защото имаме и зимен, имаме и летен, имаме и голф туризъм, имаме какво ли не, ловен туризъм, където всичко това може да се направи. Не случайно и на нашите бази Спорт Палас, Белмекен и къде ли не, непрекъснато се подготвят и руски спортисти, което също допринася в тази сфера. Така че ще се постараем да бъдем по-гъвкави, защото това, което каза министър на туризма на Руската федерация, действително при тази конкуренция туриста избира най-добра дестинация. Цена, обслужване, качество на храна и сигурност. В това отношение на пръв поглед ви изглежда лесно, но трябва да ви кажа, че нашата балансирана външна политика дава до голяма степен и сигурността. Защото ние поддържаме прекрасни отношения и с Иран, и с Израел, и с Ливан, и с Саудитска Арабия, с Катар, и с Египет. С Сърбия и с Косово. И така нататък, и така нататък. На пръв поглед е лесно с Палестина и всеки от техните лидери в това отношение сме направили така, че да можем да защитим нашия си национален интерес и сигурност. Тук трябва да кажем, че с руските специални служби, с българските полицейски работим изключително активно, много преди да почне сезона. На морето и в момента пък по планините и по ски курортите. За да можем да обезпечаваме тази сигурност. Никак не е лесно, но повтарям, затова и водиме една много миролюбива политика, за да можем да бъдем максимално и защитени от подобни действия. В сферата на детския туризъм, това, което с премиера Медведев говорих, тъй като имаме един изключителен пример с Камчия, с пионерския лагер и това се разбрахме да му пратиме сега снимки, да го види как изглежда, за да можем да разшириме тази сфера, защото там имаме и обучение, имаме и спорт и може и много повече да поеме и по други лагери и курорти, където имаме за това, което руското правителство дотира и подпомага. За съжаление, санкциите въздействат много, особено в сферата на селското стопанство. Стотици милиони губиме там и затова винаги съм настоявал да се върнем на масата на преговорите, да се приключат тези все по-нарастващи конфликти и затова и толкова надълго говорихме с колегата за заплахите, които има и в региона, и съответно в света. Акцентите вчера бяха главно енергетика, главно икономика, но действително в тези няколко сфери, които днес изброихме, виждам големи възможности. Така че в края, надявам се тези два дни в България и хубавото време и това, което можахте да видите, не само музеите и Александър Невски, ротондата днеска, да са допринесли за добрите впечатления и се надявам с дружни усилия да повдигнем и качеството на туризма, защото министър им, като всеки млад прагматичен министър, каза, качеството е важно. Но само в една скоба да му отговаря за него, без да иска той ни направи една голяма реклама, ако за хейтерите говоря в момента. Стабилният лев, вече 22 години, силният лев, спазването на финансова дисциплина и затова ние очакваме юли месец да
ни поканят чакалнята на еврозоната. Колкото и да е на пръв поглед лошо за да, валутите в други държави, да не ги обиждаме, се клатят, падат, дигат се. Това създава, нали, добри предпоставки, но ние пък се гордееме с това, че имаме стабилна валута, здраво вързана с еврото, което ни прави пък много прогнозируеми за всички други сфери на бизнеса, в икономиката и в другите ви инвеститори, които са в България. Така че, още веднъж, колега, благодаря за участието във форума, благодаря за това, че имахме възможност най-искрен, най-честен дух да разговаряме по темите и, както и преди малко заключихме, в края на краищата, когато си говориме, винаги е по-добре, отколкото години наред да няма необходимите взаимоотношения. Благодаря и на вас, че сте на форума.